Професионална гимназия по електроника Джон Атанасов. Добър ден, уважаеми гости! Казвам се Джон. Добре дошли на събитие, което бележи важна стъпка напред за нашето училище. Днес с гордост откриваме нашия нов STEM център. Пространство, в което знанието оживява и бъдещето се докосва с ръце. Това е кабинетът по английски език, където светът говори на един език, а нашите ученици го разбират и владеят. Така виждаме, че различните науки не съществуват по-отделно, работят в една обща система. Кое от тези две растения има нужда от поливане? Първо, да. Не можем да разгадаем кога растенията имат нужда да се поливат. Затова системата, която ние сме създали, върши тази работа вместо нас. Замисляли се някога дали има значение каква вода даваме на растения. Следващата стъпка можем да разберем в стаята по химия. В момента взимаме лакмусова хартия и я потапяме в трите води. Съответно с киселинен характер Неутрален характер. И основен характер. Това се нарича pH. нашата поливна система това го прави автоматично. Без сила няма да има движение. Какво ще стане, ако спрем помпата? Нека да видим. След като силата е спряна и движението спряна. Физиката ни помага да придвижим водата. Точно там, където ни е нужно. Знаем вече и как водата стига до растението. Но колко вода трябва да му дадем? Ако водата е малко, растението страда. Ако е много, също. Знаем, че помпата за 5 секунди доставя 50 мл вода. За 10 секунди колко ще доставя? 100 мл, а за 15? 150. Сега ще покажем математическия начин за решаване на уравнението, за да видим, че наистина се получава 15 секунди. Как е създадена самата система? Ще разберем в кабинета ни по 3D моделиране. Ние сме избрали софтуера с името Blender. Той се използва за създаването на 3D модели, които често бихте срещнали в видеоигри, 3D анимация, филми и 3D принтирането. Детайла се изгражда слой по слой с термопластичен материал, докато е напълно готов. Ето това е финалният резултат. Това е детайла, който може да видите активен в другия кабинет. Професия роботика позволява на учениците, придобили трета степен на професионална квалификация, да изпълняват технически задачи, свързани с внедряване, настройка, експлоатация и поддръжка на роботи и роботизирани системи в различни индустриални и обслужващи сектори. Пред вас е управляващият се модул на нашата интелигентна поливна система. В основата се стои микроконтролерът Arduino Uno. Малък, но изключително способен компютър, който извършва всички процеси. Прототипната платка, към която сте свързана електрическата система и компонентите, е точно тук. Ето тук може да видите на дисплея LCD мониторче, на което се показва самата важност на почвата и състоянието на компонентите. Сенсорът за което показва колко вода има в самата почва. Когато стойността спадне под определено ниво, съответно самата система подава сигнал. Тук науката среща технологиите, теорията среща практиката, а любопитството среща възможностите.